Хей да сме на сутрешна рутина, бременна в 8-я месец. Горчивата истина е, че в този период никога не знаеш дали ще спиш добре, дали няма да отидеш 4-5 пъти до тоалетна и съответно ставането в 6 не винаги е възможно. Но пък ако успееш да станеш в 6 след хубав качествен сън през нощта, сутрешната рутина е истинско блаженство. Този бавен и предвидим старт, който ти дава рутината, отнема на мозъка нуждата да взема още решения. А с това ти дава баланс, дава ти спокойствие и ти дава време да започнеш деня бавно, да си подредиш задачите и да можеш да свършиш всичко на време. Съответно, много от задачите се свършват до обяд и денят ти минава много по-плавно и организирано. В рутината първия ни половин час е за разтягане. Независимо дали това са упражнения за разтягане, йога или пилатес, те изключително много помагат да се раздвижи тялото, да се подобри кръвообращението, с което пък се подпомага функцията на имунната система и така започваш деня си много енергизиран, но енергизиран по положителен и хубав начин. В момента аз не мога да правя всички разтягания, защото корема си понатежава и също така не мога да правя коремен вакуум, както и задържане на дъха. Те са противопоказни за този период, но пък съм ги заменила с други неща. Освен лимфодренажния масаж на лице, включих и гимнастика за лице и когато дойде време за дихателна практика, вместо задържане на дъха и практиките на Вим Хоф, аз правя алтернативно носово дишане, което също спомага за баланса. Когато минат физическите практики, е време за една хубава чаша чай, книжка и план за деня. Ако искате да пробвате сутрешната рутина, имам 2 лайфа в профила ми, станете в 6, направете я и след това ще си благодарите за това решение.